Здравейте, здравейте! Позволете да ви се представя. Казвам се Владимир Христов Димов. На 48 години съм. По-настоящем живея и работя в град Пафос, Западен Кипър. В това видео ще чуете и ще видите много интересни неща. Надявам се да не ви загубя времето с празни думи. И затова нека да започнем по същество. Искам да ви представя една компания, която се казва DS Domination. Компания, с която аз и сина ми и десетки други хора от цял свят работят с нея. Ще ви покажа защо и как работят тези хора. Защо аз и сина ми също работим към тази компания. Всеки един от нас мечтае за свой собствен бизнес, да подобри живота си, да сбъдне своите желания и мечти. Точно това ни го дава компанията DS Domination. И за по-накратко аз ще използвам съкращението DSD. Компанията DS Domination е създадена на 23 април 2013 година с първоначалната си цел да бъде обучителна платформа на професионалните продавачи в eBay. Предполагам, че сте чували тази компания. Чували сте името на този мега онлайн мол в света, но за вас специално ще кажа няколко думи. eBay е създадена преди 20 години като аукцион и до ден днешен тя съществува и се развива. За изминалата 2014 година печалбите са им над 16 милиарда долара или разделено на 12 месеца, това са над 1 милиард и 300 милиона долара. И всичкото това нещо се случва с нас или без нас. Въпросът е как да се случи с нас. Именно за това аз ще ви покажа, аз ще ви обясня как е възможно да се случи с нас. Първоначално собствениците на компанията са създали компанията да бъде обучителна платформа на професионалните продавачи в eBay, но в последствие виждат един огромен потенциал в нея да предоставят всичките тази информация, всичките тези обучения на обикновените граждани, като мен и вас. И всичкото това нещо започва с няколко стъпки. Първата стъпка, това е нашето обучение. Какво представлява обучението? Това са 19 обучителни видеа, 19 обучителни модула, които са със средна продължителност от 7 до 15 минути. Тъй като доста хора нямат прекалено дълго време за губене. И в рамките на няколко дни, максимум до една седмица, ние сме готови да се позиционираме от страната на касата, за да станем продавачи, да станем селъри в eBay. Следващата стъпка е, след като сме се научили да бъдем доста добри продавачи, доста добри селъри в eBay, да станем търговци на едро. И по този начин да започваме да сбъдваме нашите желания и мечти. И всичкото това нещо да се случи още в първият месец от регистрацията ни в компанията DSD. И всеки един, който се регистрира и започне да работи в компанията DS Domination, започва от нивото Pro. Нека да ви обясня какво означава самата дума Pro. Тя произлиза от латинската дума Profitability, което означава, че аз започвам да се занимавам с нещо, от което нямам никаква представа, нямам никаква идея как да го започна, как да го направя, как да го завърша, но с моето постоянство, с моята упоритост, аз да стигна до ниво професионалист. И всеки един започва от това ниво Pro. Другото нещо, което ни дава компанията DSD, е да печелиме 50% комисионна от продажбата на всеки нейн продукт. Подчертавам, от компанията DS Domination, не от компанията eBay. Тук виждате 100, 200, 500 долара печалба на ден. Ако мислите, че това е място за бързо забогатяване, не сте на правилното място. Всичкото това нещо е възможно, след като е приключило вашето обучение, след като сте станали един добър селър и вие ще ги достигнете тези резултати. След колко време ще се случи това нещо, не мога да ви отговоря, защото зависи от вас. Ако ви познавам доста добре, бих могъл да ви кажа след 3, 4, след 5, след 6 месеца, но не ви познавам и заради това всичко зависи от вас. Бъдещето
е във вашите ръце. Другото нещо, което е много важно и съществено да знаете, че ако вие сте производител на каквото и да е било или продавате каквото и да е било на платформата на eBay, вие ще получите 85% от себестойността на това, което вие продавате. В смисъл, 15% ще си задържат комисионна компанията eBay и PayPal. PayPal е собственост на eBay и тя носи около 46% годишна печалба на самата компания eBay. Защо си ги задържат тези 15% комисионна? Защото ние използваме тяхната платформа, използваме и техните клиенти. Ние не сме направили абсолютно нищо, за да създадем тази платформа и да привлечем тези клиенти да дойдат и да пазаруват в eBay и конкретно да пазаруват от нас самите. Затова аз мисля, че са в пълното си право eBay и PayPal да задържат тези комисионни. Може би ако беше собственост eBay и PayPal, моя собственост, и аз ще се задържам тези комисионни. Искам да ви покажа с каква скорост се извършват продажбите в eBay. На всеки 5 секунди се продава мобилен телефон, на всеки 3 секунди се продава дамска чанта, на всеки 6 секунди се продават дамски обувки, на всеки 5 секунди се продава дамско облекло, на всеки 2 минути се продава мъжка конфекция, на всеки 49 минути се продава автомобил като този Ford Mustang. Но аз съм далеч от мисълта да ви направя дилър на каквото и да е било, а вие да имате възможността да продавате на над 150 000 артикула, които вие си изберете. И във всеки един бизнес трябва да се инвестира. Дори да си отворите някакво шивашко ателие, да подгъвате крачоли, отново ще трябва да си закупите една игла и една макара. Каква е нашата инвестиция? Това са уникалните $20 на месец. Какво получаваме срещу тези $20 на месец? Това е нашият лиценз да имаме възможността да продаваме и в eBay. Следващото нещо, което получаваме, това са тези 19 обучителни видеа, които можем да ги гледаме единствено и само от нашият бек-офис. $20 разделено на 30 дни, това са по-малко от 70 цента на ден. Тук в Кипър не ми стигат и дори да седна да пия едно кафе. Моят интернет ми струва 25 евро на месец, така че се замислете колко скъпа инвестиция правите. Другото нещо, което получавате срещу тези $20 е вашият съпорт. На тези хора може да се обаждате по всяко време на денонощието и те да ви отговарят на въпроси, които са свързани пряко с вашите клиенти, с вашият бизнес. Следващото нещо, което получавате срещу тези $20, това е нашата компания доставчик, компанията Amazon. От Amazon ще взимаме продукти, ще слагаме търговската надценка, която ние, подчертавам ние, не някой друг ще я поставя. И ще печелиме. Ще печелиме от нашата търговска надценка, което е нормално за всеки един бизнес. В реалният бизнес нима не е същото. Всеки един продавач, всеки един търговец отива от склада на едро, купува ги на определени цени продуктите, които желая да постави и да продава в своят магазин и печели от търговската надценка, която си е сложил. Същото нещо и тук. Разлика няма. Следващото нещо, което получаваме, това е от един път до два пъти видео обучение на живо от един от собствениците на компанията Роджер Лонгини, който 18 години е бил в компанията eBay. Няколко поредни години е бил в топ 3 на топ-селерите на компанията eBay и с неговите съвети и обучения той ни помага да бъдем по-успешни продавачи, а съответно, след като станем по-успешни продавачи, ще печелим и повече. И всичкото това нещо започва да се случва с нас, след като се позиционираме в eBay, доставчик да използваме компанията Amazon с продукта Pro, с тези 20 уникални долара на месец, поставяйки си нашата търговска надценка, продавайки, ние да започнем да печелиме за нас и единствено за нас
и всичкото това нещо да се случва до безкрай, докато кажем стига толкова, не ни трябват повече пари. Искам да ви запозная с един от пионерите в България. Този мъж се казва Кръстю Тютюнджиев. Той е от едно малко българско градче, по професия е пожарникар. 2014 година с още 5 българи, те започват да експериментират дали от територията на България като географска широчина е възможно да се прави този бизнес, да се продава в eBay. Като доставчик се използва компанията Amazon. Да, оказва се, че е възможно не само от България, а от всяка една точка на планетата, където има интернет. Знаете английски език, имате таблет или компютър, да го правите този бизнес. Няма значение къде сте се локализирали, няма значение от коя точка на планетата сте. Вие можете да го правите този бизнес. Дали ще бъдете на плажа, дали ще бъдете на терасата, дали ще бъдете във вашият офис, дали ще бъдете в къщи. Няма абсолютно никакво значение. Има значение дали работите. Обучението, което ни дава нивото Pro и възможността ние да печелим. Да печелиме за себе си. Още от първият месец, позиционирайки се на пазара. Ние да печелиме пари. Нали, това е целта на представянето на тази компания и включването ни в нея. Изминавайки тези 3 стъпки, нашето обучение, позиционирайки се на пазара като селъри, обучавайки се как да бъдем дропшипъри, това е техниката свързана с продажбите ни, ние получаваме и втора възможност да получаваме и втори доход. Дохода от продажбата на всеки един продукт на самата компания DSD. И по този начин ние да сложиме двойно дъно на нашата касичка, на чието двойно дъно отново да има банкноти, които да се увеличават. На този слайд искам да ви покажа как започва, как стартира вашият бизнес. Наистина това е един условен пример, но той е много, много близко до самата действителност, до самата реалност. Както разбрахте, първото нещо, което трябва да направите е да се регистрирате в компанията DS Domination, за да получите вашите обучителни видеа и самото ваше обучение. Следващото нещо, което трябва да направите е да се регистрирате в компанията eBay като селъри, което е напълно безплатно. Да се регистрирате в Amazon, което е също абсолютно безплатно. Да си направите PayPal акаунт, който ще ви струва в зависимост от това в каква валута е. Ако е в евро, ще ви струва 1,50 евро, ако е в долари 1,50 $, ако е в паундови, ще ви струва 1 паунд и 50 пенита. Мисля, че не е прекалено много. И така, направили сте ги всички тези регистрации, изгледали сте ги всичките обучителни видеа, придобили сте знания, придобили сте умения и идва момента на стартирането на вашия бизнес. За пример ще дам тази червена обувка, която се намира до Y на eBay, ваше дясно на екрана. До нея ще сложим още една обувка, за да станат един чифт обувки. Казах ви първоначално, че нашия доставчик ще бъде компанията Amazon. Започваме да разглеждаме продукти в Amazon и да си ги харесваме. Кои можем да ги сложим в нашия магазин в eBay. Виждаме този чифт обувки на цена 10 паунда. Поставяме го в нашия магазин в eBay срещу цената от 30 паунда. 20 паунда си слагаме търговска надценка. Какво се случва по-нататък? След няколко часа, може би след 1 или 2 дни, влиза клиент в нашия магазин в eBay, харесва си този чифт обувки и ги заплаща. Какво се случва с тези 30 паунда? В нашата PayPal сметка не постъпват всички тези 30 паунда, а 25 паунда и 50 пенита, тъй като ви казах, че 15% се задържат комисион на eBay и PayPal. Така постъпили тези средства в нашата PayPal сметка, ние трябва да се разплатим с нашия доставчик в Amazon. Правим разпореждане от нашата PayPal сметка 10 паунда да бъдат разпоредени на нашия доставчик в Amazon. И след като бъдат разпоредени тези средства, доставчикът от Amazon изпраща на посоченият от нас
адрес, който е посочил самият клиент, тази стока да му бъде изпратена до вкъщи. Другото нещо, което е много важно и много интересно, е, че на всеки един клиент, който стартира в компанията, му се предоставят, в зависимост от това на кой пазар иска да се локализира. Ако е на американския, получава $500 кредитен лимит. Ако е на английския пазар, получава 650 паунда кредитен лимит. Какво представлява този лимит? С този лимит ние имаме възможността да го осребряваме. Ние нямаме никакъв контакт с тези средства. Ние не можем да ги се докоснем до тях по никакъв начин. Компанията ни ги дава тези средства като кредитен лимит, за да започнем да стартираме нашия бизнес. Компанията не се интересува от нас какво е нашето кредитно досие, дали сме имали кредити, дали сме нямали, дали сме си ги връщали, дали не сме си ги връщали. Изобщо не се интересува от нас по никакъв начин. Тя се интересува от нас до толкова, колко добри ще бъдем като продавачи. И компанията eBay и PayPal ни оценяват по много два важни критерия в рамките на 90 дни. И както ние му казваме, затворът на PayPal. По какво ни оценяват в рамките на тези 90 дни? Оценяват ни по два много съществени показателя. Първият показател е колко успешни продавачи сме ние за самите себе си. Тъй като на първо време ние започваме да печелим за самите себе си. Вие видяхте, че във вашата сметка от примера, който ви казах, постъпиха 25 паунда и 50 пенита или чистата сума, която ще остане за вас е 15 паунда и 50 пенита, а компанията прибра 4 паунда и 50 пенита. Затова казвам, че на първо време започваме да печелиме за себе си. И ако ние не сме успешни продавачи за себе си, съответно няма да бъдем и успешни продавачи за самите тях. Но това не е толкова важен показател за компанията eBay и PayPal, отколкото вторият показател. Вторият показател е как ние обслужваме техните клиенти. Подчертавам, техните клиенти. Защото наистина това са техните клиенти. Ние не сме направили абсолютно нищо, не сме инвестирали абсолютно нищо, за да дойдат, за да влязат, за да пазаруват тези клиенти от eBay и от нашият онлайн магазин в eBay. И наистина трябва тези клиенти да се обслужват не 3, 5, 10, а може би 100 звезди като обслужване. По какво ще разберем как са обслужени нашите клиенти? На всеки 10 клиента, които пазаруват от нас, между 3 и 6 човека оставят позитивни или негативни фидбеци. Или това е обратната връзка между нас и клиентите. И колкото повече позитивни фидбеци имаме, толкова повече започва да ни харесва компанията eBay и PayPal и започват да ни замерят с кеш. Какво представлява този кеш? Започват да ни увеличават нашият кредитен лимит. И те няма да бъдат вече 650 паунда или $500, а ще бъдат 1000, 2000, 5000, 10 000, 30, 50, 100, 200, 1 милион, 3 милиона, 5 милиона. За какво говорим? Говорим за това, че ние ще имаме възможността нашият магазин да се пълни с все повече и повече стоки и артикули и ние да го осребряваме този кредитен лимит и да печелим съответно повече и повече и повече. В крайна сметка, нали това е идеята? Да печелим. Да печелим срещу тази невероятна инвестиция от $20 на месец. За някой, може би това са прекалено много пари. Но ако ви се струва, че наистина това са прекалено много пари, това не е за вас. Хора, които са се занимавали с бизнес и знаят какво е бизнес, това е невероятно смешна сума. И всичкото това нещо да започне да се случва още от първият месец. До тук ви говорих за продукта Pro, който е $20 на месец. И искам да ви обясня какво е като печалба, като търговска надценка.
Тук в това ниво, с този продукт, с тези $20 на месец, вашата печалба ще бъде около 3 до $20. Много рядко можете да имате печалба от $50 на единичен продукт. Но общо прието е търговската надценка и печалба да бъдат между 3 и $10 на единичен продукт. Тъй като хората не са толкова глупави и не си дават парите за скъпи неща, които са нереално скъпи по-точно, затова трябва да гледаме какво правим и какви търговски надценки слагаме и да се съобразяваме и с останалите търговци, които са на пазара. Не забравяйте, че не сме само ние. Следващия продукт, който искам да ви представя, е продукта Elite. Много хора, които започнат да изкарват с нивото Pro между $1500 и $2500 или паунда на месец, не желаят да направят тази крачка, не желаят да направят тази инвестиция, но това си е абсолютно техен проблем. Искам да ви покажа за какво става въпрос с инвестицията от тези $100 на месец. Както и самото име показва, вие сте в елита на бизнеса. Вие вече имате възможността да продавате не само в eBay, а и на търговската платформа на Google. Може би малко хора са чували за търговската платформа на Google, но тя от 4 години е факт. Тя е по-млада компания, разликата е около 15 години с eBay. eBay работи като една перфектно смазана машина, но пък в Google има един много голям трафик. Много хора влизат там, много хора започват да търгуват оттам. И в момента има и доста българи, които работят на тази платформа, продават на тази платформа. Така, и вие ще имате тази възможност, когато направите тази крачка, да си закупите продукта Elite с тези $100 на месец допълнително. Ще имате възможността да продавате и на двете търговски платформи. Другото нещо, което е много интересно, че преди 2 години бяха едва около 6 доставчиците в Амазон. А вече от 1 година са около 200. И вие ще имате възможност да имате много повече доставчици, не само да използвате едната единствена компания Амазон, а да се възползвате и от останалите доставчици. Доставчиците се конкурират помежду си, търсят ни нас, добрите селери, добрите продавачи, и за това, че ние работиме с тях, и за това, че те се конкурират помежду си, те започват да ни дават търговска отстъпка, която търговска отстъпка варира от 3 до 15%. И си представете, когато имате 10, 20, 50, 100 хиляди, 250 хиляди, 500 хиляди долара или паунда кредитен лимит, и да не бъдем максималисти, да имате 7% търговска отстъпка. Виждате какъв е вашият кешбек. Кешбека може да се сметне много лесно. Но общата ви печалба не мога да я сметна, защото не знам какви ще ви бъдат печалбите от вашата търговска надценка. А тук търговската надценка, за разлика от продукта Pro, вече започва от 20, 100, 200 до $2000 или паунда търговска надценка и печалба. За какво говорим? Наистина, хората, които са си закупили нивото елит, са в елита на бизнеса. Следващия продукт, който се закупува еднократно, подчертавам еднократно, е Unleash. То е разширено ниво на продукта Elite. Защо казвам разширено ниво? Защото имаме разширена търговска отстъпка, която започва от 14 до 28%. И си представете, когато вие имате кредитен лимит 10, 15, 20, 50, 100, 200 хиляди долара или паунда на месец, и вашата търговска отстъпка нека да не бъде 28, нека да бъде 18%, за какво говорим? Какъв кешбек вие ще имате?
само търговската си отстъпка. И отново имате възможността да продавате на двете търговски платформи, на Google и на eBay. Монополи, което се закупува отново, подчертавам, еднократно. Вие вече ставате доставчик на компанията Amazon. Тук работите вече не с парите на клиентите, а работите със свои собствени средства. И тези свои собствени средства няма да сте ги взели като ипотечен кредит, заем от близки приятели и роднини, а вие ще работите с парите, които са дошли като печалба от компанията eBay. Програмата Supremes, която е на стойност $50 на месец, ви дава възможността да продавате един и същ продукт в трите търговски платформи, в Amazon, в Google и в eBay. Тук вече разполагате с една програма, която ви дава тази възможност да печелите почти 3 пъти от продажбата на вашите продукти. Или така го приемете, срещу $50 на месец да си наемете един работник, който да работи 24 часа в денонощието, 30 дни в месеца, без да ви иска храна, облекло, осигуровки, отпуска, да работи за вас денонощно. Мисля, че си заслужава. Market Extreme. Това е един продукт, който е програмен и е за такива хора като мен, които се занимават с маркетинг и са маркетинговото рамо на компанията, представят компанията не само на българи, а в цял свят. Продукта Genesis, който е на стойност $1500 еднократно. Вече тук имаме аутсорсване на бизнеса. И подчертавам, закупува се отново еднократно и се работи единствено и само с ваши собствени средства.